Има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост. Има ли смисъл? О, не. О, колко си прост. Има ли смисъл? Не съм направил, бе. А ви 4 човека не може да го арестувате. Не трябва да излезете. Днеска го коментира вече. Пречите ми да работя. Може ли да му оставите да мира? Пари да даваме. Не. Демокрацията ми дава възможност, ако искам да говоря. Какво ни направи каза? Какво ни направи каза? Кой ме такива като тебе не смъскаха и изпиха? Изроди мръсни! Довете очето, бе! Довете го, бе! Какво ни направи каза? Демокрацията ми дава възможност, ако искам да говоря, ако искам да не говоря. Благодаря. Аз си говоря с хората, не с вас. И това си е ваша работа, не ме подслушвайте. Да не съм ви канил. Благодаря. Аз си говоря с хората, не с вас. Герман се запознахме с Илия. Вече няколко месеца той се грижи за голямо стадо овце. Около 400 бройки наближава. Илия научава от нас как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Има ли нужда от овчари? Има, да. Имат нужда от много овчари, имат, търсят, но не работят. Дайде. И ето конкретната оферта за работа към студентите. Заплата не е 800 лева. Чисти. Чиста заплата. Трудов договор има. Трудов договор правим, но не сме направили скоро, защото не се знае дали ще стоим. Имаш ли здравни услуги? Имам си децата, имам осигуруване. Какво трябва да знаем за овцете, ако след дипломирането решим да се заемем с отглеждането им? За консултации отиваме. И да ми дадат, разбираш ли, кромит клуб накрая. С UV защита и помагат косата да бъде лъскава и здрава. Така че употребата им на тези продукти е достатъчна, за да може да имаме една здрава и красива коса. И на практика екипът ни се убеди, че от една току-що изсушена права коса само за 3 минути можем да направим лятна прическа. Тя е подходяща както за разходка край морето, така и за най-изисканото парти. Необходими са ни само 3 фуркета, лак за коса и малко въображение. Така че очаквам от жената и тя да ми каже: извинявай, положил си максимално усилие и аз ще кажа: извинявай, госпожо. Не ти знам откъде са пръстните, не ми е работа. Ама, кой? Супер. От малата някой?